Скъпи момичета, здравейте! В разгара на грипна епидемия сме. Днес ви споделям рецепта за подсилване на имунитета с пчелен мед и етерични масла. Всички знаем за множеството ползи на меда и пчелните продукти. Медът е с много висока хранителна стойност, поради богатият си състав на минерали, витамини, ензими, аминокиселини. Той е и силен имуномодулатор с антибактериални и противовъзпалителни свойства. От своя страна, етеричните масла пък, включени в тази рецепта, са със също изразено противовъзпалително, антибактериално и имуностимулиращо действие. И съчетани в тази синергична комбинация, точно тези 5 масла подсилват взаимно своето въздействие. Рецептата виждате тук във видеото. При първи симптоми приемайте на всеки 3 часа по една кафяна лъжичка, а за профилактика, за да поддържате имунитета си висок, може да приемате по една кафяна лъжичка всеки ден за 3 седмици. Почивате една седмица и повтаряте. Така може да направите курс от 3-4 курса, т.е. 3-4 курса през зимните месеци, за да поддържате здравето си, имунитета си висок и евентуално дори да се появи някакъв вирус, все пак да ви хване, ще минете много по-леко през него, ако въобще ви хване. И така, пожелавам ви хубав ден, пазете се и бъдете здрави!